Първото за новия сезон участие на спортен клуб Пентатлон е на първи кръг от националния турнир Купа България. Всички състезатели се представиха на ниво и сме много доволни от играта им, коментираха двамата треньори. Нашия клуб се представи с 12 състезатели във възрастите 11, 13 и 15 години, момчета и момичета. При 11 годишните участвахме с 4 момчета и едно момиче, които се представяха много добре. Имаме там постигнат сребърен медал от Теодор Петков, пето място от Николай Филипов. Другите лица постигнаха също много добри резултати, стигнаха до директни елиминации, който безспорно за тяхната крехка възраст още на 8-9 годинки е добър успех. При 13 годишните големият успех ни дойде от Михайла Стефанова, която стана шампионка на това състезание. Има се на предвид, че турнирите от Купата на България са престижни, носят точки за ранглистата и за определени на съставите на националните отбори. Това състезание беше първото за сезона, Купа България първи кръг. Започнахме доста успешно и сме много щастливи, тъй като тази година за първи път пуснахме нашите най-малки състезатели, които са във възрастта до 11 годишна възраст, момчетата и момичетата. Имахме нови кадри, които тази година се включиха в нашия отбор. Очаквахме добро представяне от, разбира се, най-големите. Михайла Стефанова защити нашите очаквания и показа доста сериозна игра с много добър резултат от 10 на 3 на финала. Спечели шампионската титла до 13 години. Едно от момчетата, които участваше миналата година на детски турнири Шоколад, тази година за първи път участва на държавно първенство и стана втори, Теодор Петров. Всички дечица от малката възраст преминаха успешно групите. Златната медалистка Михайла Стефанова и сребърният медалист Теодор Петров са доволни от показаната игра. Беше трудно, имаше много момичета, които трябваше да се преборят, но аз успях и съм много щастлива, че спечелих първо място. Какво ти помогна да постигнеш такъв резултат? Помогнаха ми тренировките и много се потрудих и така успях. Сега какво ти предстои? За сега ще има още състезания и за тях ще се справя. Не разбрах, че аз имам предимството за това, той ме би. И така, аз спечелих второ място. Какво ти попречи да си на първо място? Попречи ми, че той, аз атакувах и той има мощта. Останалите съперници, които успя да победиш? Те бяха по-лесни. За мен да. Ти колко време се подготвяш? От 7 месеца. От 7 месеца, да. Горд ли си от медала, който спечели? Да, много. От тук нататък какво ти предстои? И още препятствия и ще се опитвам да спечеля още първи места. Турнирите от Купа България продължават с останалите възрасти, на които Пентатлон отново ще пусне свои състезатели. Надяваме се на още успехи и нови медали, допълниха треньорите.